казвам се Николай Денков. През далечната 1980 година, когато много от вас не са били родени, бях национален първенец на Олимпиадата по химия и сребърен медалист на Международната олимпиада по химия в Австрия. Сега се занимавам с изследвания в областта на физико-химията и съм професор в Софийския университет. За мен е удоволствие да представя успехите за миналата и за тази година на отборите по химия и биология на Олимпиадата в Азербайджан с отбор от 4 човека. Нашия олимпийски отбор по химия се представя чудесно, спечелвайки 3 сребърни и 1 бронзов медал, което е отлично постижение. След това отборът по химия през май 2016 година спечели 3 бронзови медала и 1 почетна грамота, което е отново отлично представяне. А отборът по биология на Олимпиадата в Дания, много остра конкуренция, 61 страни, 240 участници, спечели 2 бронзови медала и 2 почетни грамоти. Така че за мен е удоволствие да поздравя участниците в Олимпиадите и техните преподаватели, без чието неуморен труд нямаше как да